Занимавам се с музика от 3 години. Реших да почна, защото обичам да забавлявам хората и да ги карам да се движат. Занимавам се от 14 годишна възраст, в момента съм на 18 и мисля, че това, което ме вдъхнови да се занимавам с музика, беше филмът Бохемска рапсодия. За мен музиката е като език, който не разбираш. Няма много значение за тебе, но има артикулация, има интонация, има и ритъм. Това са нещата, които правят езика музикален и нещата, които правят музиката музика. За мен музиката е начин да предам послание. Наистина е страхотен начинът, по който това, което влагам в музиката, резонира в слушателите. На мисловно и емоционално ниво. Моят най-ярък спомен с музиката сигурно трябва да бъде моментът, в който разбрах, че сме спечелили участие в музикалния акселератор. По време на програмата научихме много неща, като например как се прави качествен запис. Също научихме много от семинарите, които се предават от програмата. Честно казано, програмата е страхотна. Наистина помага на много млади артисти да излязат над повърхността на океана от underground банди. Със сигурност голяма цел на бандата е да излезнем на българската сцена и евентуално занапред на световната. Моето послание към всички е да не взимате музиката за даденост. Някой може да е вложил смисъла си в нея.